Дружба е най-странният квартал. Всеки за нещо вдига скандал. На всяка пейка има някой заспал, на тапа някой си изсрал. Искам да си ходя, останах без граматика. Това място е като от друга галактика. Видях един да ходи на ръце, а някакъв луд се молеше на златно гърне. Трети златото гърне открадна и с някакъв счупен голф избяга. Повечето хора тук на бойти налитат, а останалите просто си викат: Спарта! Всичко ме дразни. Защо, бе? Боли ме корема, много съм гладна. Впрочем, имаш ли шоколад? Не. Как не, бе? Ще ми помогнеш ли един път в този живот? Ама чакай, бе. Няма какво да те чакам, безполезен си. По-спокойно, имам хапчета. Абе, какви хапчета, бе? Според тебе хапчетата ще помогнат ли в тази ситуация, бе? Какво съм ти направил сега? Дишаш ми въздуха. Слушай ме внимателно. Сега отивам до тоалетна. През това време да си ми купил шоколад и само да те видя да говориш с друго момиче, лошо ти се пише. За колко ви оцениха? 5 милиона евро. И двете сте изключително грозни. Рязко как потъна в очите ми. Гледай сега каква подводница си ти. Схемата ти нещо спря да бачка. Я търси отека в някоя златотърсачка. Момичето мисли, че майка ви мрази. На твоята майка аз ли съм проблем, мати? Вещиците нека огън ги гори. Отръв, че се размаже фандиотена и... Ти най-добре си само до полата и... Всички момичета от други клас са по-хубави от вас. За лудницата си, за болницата си. Ти да ни сравняваш. Как мина при учебен ден, бе, брат? Бате, как да е минал кам ти, само като ги видете тумори, направо ми се доповръща, братле. Всека година става все по-зле и по-зле, брат. Те нямат нищо общо с хората, бе, братле. Ама нищо е важното е, че с брочето си седнахме на най-задните чинове. Имаше там някакви шматки, къде ни беха вземали чина, брате. И ги изгонихме веднагически, естествено, защото ние сме сигма гангстери, брат ме. Как е класната, бе? Патеманията, комплексирана. Аз по-хубаво си говоря тук е с този въздух, ще бъде много по-ползотворен разговор, отколкото с тази, бе, братле, кам. Тази година ще е тежка. Какво ще е тежка, бе? Ще си правя какво си искам, ще си спъва в часовете, брате. Ако трябва, утре ще взривя всички тоалетни, братле. Никой нищо не мога ми каже. Учителите се страхуват от мене, не аз от тях, бе. Сега е момента за апартамента. Сега е момента за апартамента. Палмите го обявяват и апартаменти дават. Баунсбет ти, правилата прочети. Баунсбет ти, правилата прочети. Апартаменти, много награди и още безброй изненади. Сбъдна ми се една от двете мечти. Поканиха ме да играя в националния. А втората? Опа, какво стана на дербито, бе, чорбар? Бате, какво си кефиш? Бихте ни с 300 зора, чисто дуспане ни дадоха. Какво с 300 зора, бе? Тотално ви размазахме на терена, 90-минутна доминация по трибуните, да не говорим. Бате, какви трибуни, бе? Пак си избихте помежду си, мълчахте през цялото време, хореографията ви беше ужасна. Бе, какво се правиш за хореографии, бе? Вашата хореография се едно беше рисувана с тебе шир, бе, брат. Бяхме ви за пореден път на трена, може и да ни бихте, обаче сектор Г показа кои са най-големите. Знаеш ли, като гледах класирането, имах чувството, че играят на криеница, брат. Просто защото ми беше адски трудно да ви намеря на кое място сте. И този сезон няма спечелите нищо, второто място ви зове. Така е, някой ги зове второто място, други пък ги зове Б група. Айде, приятен и успешен ден. Брат, в моето даско има топ мацураните, братле. Твой набор ли? Не, бе, мани ги те сакси, бе, брат. Говорят и за 0-10-ките, брат. Газовете им като гимнастичка. Терасата като на Гранд Хотел, братле. Очите им черен ад. Усите течен шоколад. Направо ти казвам, това е най-добрият набор, брат. Имат толкова материал, братле. В училище ли? Не, бе, не в училище, бе. Говорят и по тялото им, бе, братле. Даже днес е така успях да взема инстаграмите на 3 от тях. И сега какво играч ли си? Да, играч съм и точно заради това сега ще те остава, защото има малко работа с тях. То, за кой си помисли, бе? Люлине, гад ти тъпия квартал. Нещо за люлин ли, бе? Кай си, бе! Какъв ти е проблема с нашия квартал, бе? Абе, много ми е интересно. Що другите квартали са до 1 и 2, Люлин 1, 2, 3, 4, 5 и 10. Люлин е столицата на София, бе. Ява тук и ги кажа, бе.
По-добре си тръгвай! По-добре си тръгвай! Тръгвай си! А така, ще си ходиш от нашия квартал тук да не последваш съдбата на някои дружбенци! Марш от тука! Аз май ще се тръгвам. В училище има много красиви момчета. От твоя клас ли? Йо, мани ги те орангутани, бе! Говорят и за големите батковци. Високи, стройни, чаровни, с големи ръце, широки гърбове, страхотна преса, големи щепсели, хубави пъпове. Ма чакай малко, те с 5 години по-големи от тебе. Ама аз искам голям батко да мачка дупето ми сладко. Вчера излизах с един и днес ще ходя от тях на гости. Ох, Бог да пази Господ. Харесала съм си едно момченце. И кой наборе? 08. Ма я чакай малко, бе, той не е ли много по-малко от тебе? Ама аз си падам по малки пандишпанчета с големи саламчета. И какво като излизате на детски, като ще го водиш? Не, ще ходиме в туалетните на Парадайса, където ще му пипам бицепсите, ще му дера гърба и ще надмина всичките ми приятелки. Нямам търпение да ми направи петилетката за 4 вечери. Харесвам си един футболист. Кой бе? Онзи от другия клас, голямо сладурче, има страхотно тяло, страхотни черти, уникален прасец, направо не мога да му смогна, нямам търпение до следващият му матч, ще хода да го гледам и после като станеме гадженца, ще му правя кола маска на краката, той ще ми пипа зърната и ще заживеем щастливо за винаги! Здрасти! Здравей, кой набор си? 010, аз съм хубава мекичка с мека коричка. Айде да ходим да гледаме филм у вас. Какви филми, бе? Ти още гледаш Cartoon Network. Добре, а кога ще ме заведеш в туалетните на Парадайса? Какви туалетни, какъв парадайс? Не много да те вода в детския, като ти още не знаеш какво искаш от живота. Това въобще не е вярно. Много добре знам какво искам от живота и искам да го получа точно тази вечер. Аз съм толкова добра, мила, умна и красива и имам много дълбоко гърло. Марш детската градина! Простак. Кой набор си, бе? 011 и до година всички батковци ще ми се изреждат по 20. Кой ще се изрежда, бе, ти да учи за матурите? Не, аз имам много по-важни неща в момента. Започвам да се готвя за истинския живот. Вече излизам с някакви 20 годишни, разбираш ли? Бия моите приятелки от сегашното ми училище по всички параграфи. А до година в другото училище ще си правим олимпийски игри в туалетните по това, коя ще навърти най-много километраж. И познай коя ще бъде първа. Аз! Субърка в това поколение, бе. Кой набор си, бе? 012 и всеки ден гърлото ми става все по-дълбоко. Фу, грубо, ти седеш нескойка, бе. Не, на мене не ми се яде нескойк, яде ми се нещо съвсем друго. Обаче искам ти да ми го дадеш, защото на моите съученици са им още много малки. Те първа започват вече да се пипат на мои снимки, естествено. Така че искам нещо много по-голямо и искам ти да ми го дадеш. А бяш ти в кошарата, бе. Това е Лили, кралицата на училището. Всички са и криви, защото са далеч по-красиви. Хаштаг тренда разбива! Това е Иван. Последно видян, на мръсен диван, до кофа прибран, на куче пиян. Това е Димов. Това е Никол. Пие като вол, мисли само за алкохол. Кой кара на тази твоята вчера, е? Аз съм Мидра, Абе, знаеш какво се направи вчера, е, мой? Какво се направи, че? Тежма, майко, ма! 2 пакетчета чай за мощ! Но стана реакция! Какво правите по физическо? Бягаме по вита като Рафаел Леао, клиентите ме чакат долу! Викам, ало! Ти на тази твоята койка? Дай, разкоти го, да го усета, бе, толкова си яка направо ще те разцепа! Господин сина на Тони Стораро, ако се биеме на улицата, ела потвърди, няма проблем, няма да пускам жалба, аз имам дете, не мога хора по райони, бе. Искаш боксов матч, ма ти трябва време за подготовка. Кой съм аз? Кой си ти? Или кой беше ти? Трухарче,
Ще те изсипа без никакъв проблем, без пешик. Само се правиш отворен пред камерите, там качваш някакви клипове, как тренираш в някакви зали, там с Рой, мой и проче. Ако ще тренираш с Джейк Пол и с брат му и с сестра му, ти не ставаш, брато, ти си пълна халка. Като те видях там една вечер, ти викам, ще те щупа, и ти викаш, не, моля те, не дай. Палячо, пускай се още утре, ако си отворен, бе. Не говори глупости, не лъжи хората, бе. Оная вечер аз бех с няколко пичета до мене, ти и компанията ти си изнизахте като най-големите мишоци и не си платихте сметката, смешник. Аз платих абсолютно всичко накрая, бе, смешка. Абе, брат, мога и да спа у вас. Много ясно, бе, брат, аре идвай. Ама майка ти и баща ти там ли ще са? Да, по принцип. Тогава. Какво тогава, бе, брат? Те са толкова готини, ще ми позволят да викна, ако искам и 30 човека да спят у нас, бе, брат. Аре идвай, какво се правиш? Абе, брат, аре направим парти у вас. Аре, брат, напълно съм на вид. Ама вашите ще дадат ли? 100% ще дадат, брат. И те не само, че ще дадат, защото са най-готините родители на света. Те ще се включат в самото парти, брато. И внимавай, все пак. А съгласен ли си да отидеме на море в Гърция, брат? И те уверявам, че нашите ще ми дадат, брато. Добре, брат, аре правим. 100% ще го направим. Най-готините либерални родители имам аз, брато. Даже още сега, ако искаш, палиме колата и тръгваме.